той е по-активния. Полски състезател веднъж беше предупреден за пасивност. Но факта, че пък ето виждаме полски състезател. Много красиво. Ефектно хвърлен с влизане в трупа, което му донесе две точки. И сега продължава да работи в партер. Носене през мост. Още две точки. Пернатек върши добра работа. Виждаме как за по-малко от 20 секунди, по-малко от половин минута, полски състезател на трупа преднина от 6 точки. Още две точки и срещата приключи. Магически туш. Да. За 2 минути и 17 секунди. Толкова да, бърз да. Развой. Грузинският състезател. Че е грузинският състезател да постави ръцете си на плещите на своя противник. Съдята дава сигнал и започва борбата в партер. Носене. Да, точно така. Носене за две точки. Предполагам, че ще се опита и втори път. Ето. Да пренесе, да затвърди преднината си, но шведски бронзовия медал. Титлата, да. Спечели титлата. В категория до 75 кг и стана европейски шампион по класическа борба за състезатели до 23 години. Тук следва унгареца да бъде предупреден да опъне ръцете си, ето, да не затваря борбата. Прихвана. Изби. Унгарецът обаче контратакува. Не успя да довърши нашето момче своето действие. Унгарец се възползва, затисна го и спечели две точки от тази ситуация. Много жалко, но не се получи носенето на Йоан. Далеч не всичко е свършило. Сега унгарецът. Ето. Много неприятна отново ситуация. Отново с атака на малките и големи финали на това европейско първенство. Втори ден на европейския шампионат в Русия. Йоан Димитров. Тъй като украинца показа, че е много добре технически подготвен. Ето виждаме, той е първия, който потърси техническо действие и то и успешно. Тук има да, точки за украински състезател. Две. Сваляне в партер с голяма роля, тъй като при тези хвърляния, ето виждаме отново опит. Питва много, обаче може да си направи лоша шега тук. Още не е довършил действието. Грузинеца го контратакува и получи две точки. Да, равенство в резултата. Специално предупреждение. Украинския състезател. И пак по един и същи начин. Ето, опитва отново, но грузински състезател е доста по-здрав физически. Виждаме контра. И допускам, че от тук грузинец спечели нови точки. Ето ги поредните нови две точки. Носене, но не успя да довърши носенето, но въпреки това има, тъй като сега доста по-чисто довърши хватката. И това е. И това е, да. Грузинецът Кажа е стана европейски шампион в категория до 130 кг. За по-малко 2 минути, да. За по-малко 2 минути, както каза моя гост, нашия коментатор, преподавателят в НСА, господин Никола Николов. Господин Николов, много ви благодаря за този компетентен коментар.